Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Славия, вие сте с Last Day on Earth и направо от вратата за краката пуснаме тук в някоя гора. Аз мисля, че ще ми даде холма, затова натиснах Enter, но пуснаме в гората, окей, ще потрепем малко още в началото. Какво по-хубаво от това? Малко свеж въздух в гората и зомбита. Да така, нов апдейт на играта, ако тези, които играят, не са забелязали все още. Добавили са някакви, в смисъл няма много нови неща, доколкото разбрах. Има само някакви stability improvements и по-голям шанс да ви се падат разни неща. Както и да, аз не съм стигнал изобщо до този левел, който ми трябва, чопър ли беше, какво беше. Но, усилено се говори, че ще има кланове, или ако ги има вече, в момента на заснемането на този клип, какъв беше този visual bug, при удара, не знам. Да, ще е много яко да си направим клан всъщност. Тук вижте, аз имам фул неща. Директно ме пуска да се бие. Окей, окей, няма проблем. Няма проблеми, ще ги изтрепя за тяхно удоволствие. Че да дръпна малко, да не вземе да се появи някой с пиштак, както от предния епизод направо полудях. Направо полудях тогава. Но нека да видим сега какво ще се падне тук. Къде е чест, искам да го отворя и си хода. Да си разтоваря малко камиончето, което съм го събрал. Вижте, фул съм. Добре бе, къде е тук честа? Всякво няма да ми даде чест, защото ме пусна директно в гората, ле? Предния път явно съм приключил тук. Да, и чест няма, оле ще падна. Игра, моля ти се, не бъди толкова стисната. Не е лошо да дропваш някой друг чест от време на време. Тук нещо, въжета само, не ми трябва да въжета. Ето го бе, два даже има. Оп, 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 вълчето. Оправихме го. Събирам аз тея месата. Оле, честовете са отворени от предния път, ще поудея. Добре, тая игра, сериозно, минаха две седмици откакто последно съм играл и снимал на Last Day on Earth и още пази, че са отворени честове. Хора, девелоперите на тази игра сигурно са по-стиснати от Supercell. Пишете долу в коментарите, кои според вас са по-големи стесняци. Supercell или те, които произвеждат Last Day on Earth, не знам даже кои са. Имаше някакво име в началото, като си я свалях, но май някаква компания ги купи. Разяснете долу в коментарите, ако вие сте по-информирани, какво се случва с Last Day on Earth тези дни. Някаква нова компания ли, какво е, защото определено са по-стиснати и искат да си купуваме нещата. Както и да е зомби, хорд, минала, не знам си какво. Да, това не е целта на днешния епизод. Всеки епизод трябва да си има цел. А моята цел от 3-4 вече епизода насам е да събирам мощно материали, всякакъв вид за... Какво стана тук? Големите пръсти е така. Тук това вече не ми трябва добре. Тук събираме те за това. Ще така хубаво говоря с термините. За това, у нея, за онова. Разпръсквам ги нещата, само че аз и аз мога да си спомна кое, къде, какво и защо. Оп, тук така. Къде бяха тиксата? Ето тук. Събирам си всичките материали по ваш съвет, но примерно вече 3 тухли. Какво да ги правя? Махаме ги. Това също имам много от него. Махаме го. Това, както видяхте, имам 20. Махаме. Флашлайта толкова много имам. Така, пържолката. Знаете къде отива? При новите ми псета. Вижте колко са много. Искат храна, Боб Хайнца е за мен, ще го хапна, консервата изчезва. Да видим сега по другите честове какво съм направил, след което скачаме отново в битката. Искам да събера, вижте как прилежно съм си наредил нещата тук. Какво ще кажете? Тук имаме 6, това го махаме, едното изчезва. Добре, мисля да събирам по 2 от всичко. 21, това ще събира толкова много. Болчета и гайки, ето така, и катенар. Я да им сега катенара, къде го сложим? Тук са ми купоните, събирам ги също усърдно. То катинар трябва ли ми бе? Виж, тук имам един, слагам втори, окей, за всеки случай. И въжето само остана да разпределя, ето тук. Така, чисто празен съм, дори без оръжие, затова хай да си харесаме нещо. Огнестрелните не искам да ги пипам, те са ми толкова ценни, толкова рядко ми се падат, така че... О, unknown box сега! Ето ни отново след рекламите. Тези реклами в тази игра просто така да ме нервират, но както и да е, сега залагам, че ще ми се падне някаква тъпотия. Въжето. Ето. Няма начин. Просто от фрибокса ви се падат възможно най-големите тъпотии. Rank 1 пъпи. Сори, ама имам 8. Няма да си да ви дам пари за повече. Някакъв savings, credit, не знам си какво. Както и да е, тук ще си взема въжето, което ми се падна. И Боб Хайнс. Така.
екипирам се и отиваме, имам бандажи, имам всичко, отивам на някоя по-сериозна гора да лутнем нещо по-сериозно. По-сериозна гора, по-сериозен лут, естествено. Да видим дали този път ще имам късмет. Ивент. Помним го този ивент. Помня го. Трябваше толкова бързо да се изнеса оттам, че все едно дяволи ме гонят. Айде да отидем в някакъв оранжев тук каменист. Всичките съм ги рейднал хора в предишни епизоди. И то, където пише Мордор, и Айдол, и Фрост. Всичките са рейднати. Разцепил съм им стените с айрон хачетите, ако искате може да прегледате предишните епизоди, ако ви се гледа още Last Day on Earth. Но сега, единствената ми цел е събиране на много оръжие. Опа, Бразилия победи Мексико току-що, значи може... Виждате кога съм снимал този епизод. Така, хайде да взимаме тук малко берите. Искам да им се шмугвам така изотзад, да не губя много-много в битки. Тук правим един клек. Ой, това е дебелия. Дебелото. Е, тъпия вълк ме надуши. Левел опнах, което ми възстанови здравето. Но бая трябва да го припомпа с това мачете. Ай, мри, бе. Ай, мре. Мачетото ми е вече наполовина. Така, въжета така и така ги взех. Ай, ще вземем всичко, добре. Така, продължавам обиколката си. Събирам малко берита. Защото те са един от най-бързия вариант да възстановите здраве безплатно. Защото сигурно скоро и затова ще ви иска пари играта. Дай 5 кинта, ще ти възстановявам здравето цяла игра. Нещо от тоя... Не, няма да взема това. От тоя сорт неща очаквам от Last Day on Earth. Supercell пуснаха платени емотиконки, така че всичко може да се очаква вече от гейм девелоперите. Трябва да събират пари. Както... О, тук... Без да исках, боцнах едно бандажче. Събирам Roll Meat-а, знаете за кое? За моите диви кучета. Тук имаме Fast Biter, изчезна. Окей, на спокойствие, мога ли се отворя сега честа? Или не? Честа, т.е. сакчето. Аре бе, игра. Аре, отпусни малко кисийката. Хи-хи, водичка! Една студена водичка за мен. Добре, хубаво, даже ще изпия. Щом така. Опа, тук има едно бързо зомби от тези гадове, където плюят токсичните. Отваряме втори сак, скъпи приятели, да видим. Играта ще отпусне ли нещо? Може би да, може би не. И водичка отново! Страхотен, страхотен шанс, страхотно попадение. До тук две студени води, прекрасно просто се чувствам. Та игра на нещо става все по-зле и по-зле. Преди, аз си спомням, имаше Shipwreck, имаше Airplane, нещо си. Имаше 100 неща хора, постоянно имах оръжие, а сега нямам нито едно, не мога да събера от няколко епизода насам, не мога да събера да отида в бункер Алфа, да ги изтрепа, да си взема лута. Направо полудявам. Ето затова, може би Clash Royale пропадна, защото до едно ниво всичко е окей. Обаче след това почвате да циклите на едно място, а пък циклори никой не обича, знаете. Игрите са направени за забавления, не само да циклите, да събирате карти и да отваряте честове. Да, както и да е, те си знаят най-добре. Тук постоянно ме нападат, обаче активна е тая горичка. Лошото е, че мачетето ми е на път да приключи своя курс. Хайде да се събирам. Окей, добре, приклекнал съм. Имам може би 1-2 удара. Последни с мачетето ми. След това почвам и умручен бой. Тук изчезна. Окей, още един удар. Перфектно за луна зомби, което е вляво. Леко се шмугвам зад него и фляс! Weapon broken, страхотно. Така, почупих си оръжието, намерих две студени водички и туйдо! Какво му трябва повече на човек? За какво да се борим в тази игра? Ой, тук нещо вече е заключено, лаймстоун взех. Skill required, extra pocket. Аха, значи още може да се слага, но трябва ви скил. Така, добре, тук... Това е друг играч ли, бе? Аха, друг играч! С бухалка, боже, ще бягам, аз нямам никакво оръжие. Сори, пич, нямам никакво оръжие. Бягам, добре, по-хубаво, отколкото да ме оттрепат, така че изчезвам. Зле, зле е работа, хора. Мачетето ми замина точно преди това. Оп, добре. Шоу ми на другия край на картата, да може да си изхъба и енергията. Супер, просто супер. Обаче преди това ще се върна да взема поне нещо, бе хора, нещо малко, бе, каквото и да е, някакъв тип ножка, добре, джобно нощ, дай тая игра. Не знам,
Между от всеки път ви питам ви, откъде си взимате оръжие, пишете рейдваме. Ми, какво рейдвате? Какво точно рейдвате, защото и аз рейдвам, ама нищо не намирам. Рейдваме, викат. Супер. Помагайте малко с тази игра. В смисъл, нямам и аз по цял ден и така да цикля да играя и да търся оръжия. Да чакам да ми се възстанови здравето. Ай, поне един хачет ще взема това по-чупен. Тук ще го изпием. Това, аз нищо няма какво да оставя, хора. Това е смях. Дай да ми някакво оръжие. Сайрен хачет ли да ходя да ги трепа? Ужас. Добре, ай, може да си крафтнем нещо. Кво е най-мощното, което мога да си крафтна? Е, от това. Консерви ще ми трябват, които фърлям винаги. Лопатата, на тя пък е една така никва. Е, това. 3 тикса, 3 пирони, 8 пирони и дъски. Ей, ми това май го имам. Така, взимам това. Сега да видя пироните и тиксата. Да, ето ги 8 и 19. Да видя само дали дъските бяха. Да, имам. Окей. Крафтвам все пак някакво оръжие. Връщам се тук да си остава остатъците от нещата. Срещу 8 пирона вече имам така бухалка. Пак добре, някакво оръжие все пак да има с какво се защитавам. Ако ме нападна е такъв един с другата бухалка, мога го сцепим и да му вземем нещата. Той имаше, този имаше. Както и да, отиваме да взимаме дропа и вие трябва да стискате мощно палци, защото искам да взема някой по-хубо оръжие. Огнестрелно, ако може да огнестрелно. Така. Енергията вече ми е на привършване. Това е, хора, ако искате да играете, трябва да плащате. Определено вече те фримиум игрите, които са така. Няма вариант, който просто да си правите кефа и да печелите. Трябва да циклите денонощно, а само срещу 10 на кинта. Няма да циклите денонощно, ами го получават това, за което се борите, разбира се. Така, пътуваме към центъра, където е дропа и естествено има едно токсично зомбинце, което трябва да умре. По 22 демидж прави тази бухалка. Биващо е. Така, то ще ми види, естествено и другия ще ми види. Защо да не? Каре, ще дигам левела. 38 левел съм в момента. Айде сега, времето на истината дойде. Чест опенинг на дропшипа и някакво оръжие. Добре, пак бива. Това става, това определено става. Другите неща ги имам, даже ги изхвърлям. Не ми трябва толкова много, пък и мога да си правя железните блокчета. Добре. Все пак дропа беше горе-долу биващ. Чакайте, че това нещо много ме напъна тук. О, тук с голям ли се бора? Добре, за експириенс. За опита. Не така да е. Дебело. Добре, тук натрупах опит и още малко, ако потрепа, ще дигна още един левел, но не е това целта, скъпи приятели. Целта е да ми се падат разни неща. Един купон, слава работа. Трябват ми повечко. Хайде се връщаме обратно в селото и трябва да гледам реклама да се върна обратно. Затова ще хода, докато приключвам този епизод. Така, скъпи приятели, ето ни с поредния Last Day on Earth епизод. Ако ви е харесал, знаете какво трябва да направите и разбира се, абонирайте се с канала ни с едно малко звънче до subscribe бутона или ако сте на български до абонирай се бутона, не знам как го превеждат, но знам, че е абониран наклонена черта на, така че това трябва да виждате на вашите екрани, защото скоро сме на път към 300 000 и ще правим giveaway, така че за да си първи с камбанката е задължително. Чао сега от мен и до нови срещи!